Още опани, опани! Thank you.
Димитър Карарейски, Георги Озунов. Гол! Полуфинал. Това е полуфинал, това е финал. Това е полуфинал. За полуфинал. Да се готви с Радослав Скендеров, Слави Славчев. Гол! Отвърти Димчо, навъртява и навъртява самия вкат. Още е навъртял. Още е навъртял. Дърпай, дърпай, опани хубаво! Дръж там, дръж, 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 дръж го, дръж го, дръж го! Дръж там, дръж! Пера, пера, вече бе! Добре си, добре си, добре си. Навъртяни са малко. Навъртяни са. Двоен фал. Двоен фал беше. Ямбол. Лява, само. Добре. Валентин господин. Айде! А вече дали сме как? Дат сме! Красавчик! Гол!